Хайде тогава, тръгваме. Айде, майко, а ще дойде всичко в хладилника, и тук с уния работи. Давайте, че попа ни чака. Айде. Майко, айде. Виж как реве. О, да моя пуската. На баба Златото, Боже. Къде е мама? Хората казаха, че ще бъде. Ами майка ми къде ще се качва? Където искам да е. Майка ми че Марине, ти къде ще ма качваш на мене на самолета ли? Зад баба, Аз къде ще се на майка? Нека майка да се до зад баба му. Айде майко, качи се отпрети. Запинало панто. Аз не ходих и друг. Баба, а защото ми може? Дигнете това само. Майко, дигни това нагоре, ходи назад. От другата страна. Айде, лапа. Баба, ела бе. Там като спреме ти, трябва да ни хванеш как спираме. После да се кажеш нищо, може. Майка, къде ще седи? Дай ми пичка. Такава кола ще ти купа, да знай. Марин да умре от тя. Купа такава кола. Марин да гоя. Всегда ни присно и во веки веков. Амин. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сина и Святому Духу, и нині присно и во веки веков. Амин. Пресветая Троице, помилвай ни, Господи, очисти греховете ни, владико, прости беззаконията ни. Свети, посети, изцели немощите ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині присно и во веки веков. Амин. Отче наш, Ти, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлебът насъщен дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не ни веди в изкушение, не избави нас от лукавия, защото Твое царството и силата и славата е на Отца и Сина и Свети Дух, сега винаги безкрайни векове. Амин. Преобразил ся си на горе, Христе Боже наш, показави учеником Твоим славу Твою, яко же можако да просиняет и нам. Пресни свет Твой пресносушни, молитвами Богородици, светодавче, слава Тебе, слава Отцу и Сину и Святому Духу, и пресно и во веки веков. Амин. Господу да се молим.
и да се отпечатат, кръснат на Твоят единороден Син сърцата им и промишленията им, за да обяга тук на света тези Твои ръби, всеки един замисъл на врага, и да обяга всякаква една света на този свят, а да следва всички Твои свети повеления. И дай, Господи, да остане върху тях отречено Твоето име свето, като бъде тесени в време за Твоята църква, света и съвършенствани чрез страшната тайна Христа Твоего, тъй като поживеят по всички Твои заповеди, като запазват печата неповерен и оварят дрехата на сепета за души блаженството на всички Твои избрани за Царство небесно, по благодата и чило и полюбието на Твоят единороден Син, с който си благословен, заедно с пресвети благи жито наш Твоето сега винаги и безкрайни вечни векове. Амин, амин, амин. Радуйся, благодатная Богородице Дево, и с Тебе новосия Слънцо правди Христос, Бог наш, просвещай сущия от мен. Весели се и Ти, старче праведни, и преми во обятия Свободителю наши, дарваща нам възкресени Господа да се молим. Господи Боже на истината, от Твоето име, от името на Твоя единороден Син и Светият Дух, възлагам ръката си върху тази Твоя рабиня, Мария, рабите си Твой Божи, Марин, Анели и раб Божи, Марико, които са ностили в този час да приведат към Твоето име свето и да се запазят те от засвора на Твоите кръгле. Отстри от тях старата мъст заблуда и смени ги с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познаят, че Ти си наричаш Бог истинен и Твой единороден Син Господ наш и Исус Христос и Светият Твой Дух. Дай на тези Твои раби да постъпват всички Твои заповеди, да пазят всичко, каквото не е всяко угодно, защото човек стори тези неща, ще живее чрез тях. Запиши ги тези Твои раби в книгата на живота и за станото на Твоето наследство ги съедини. Нека се прослави върху тях Твоето име свето, името на възлюбен Син Господ наш и Исус Христос и живеещия Твой Дух. Нека винаги Твоето очи милостиво в тях да гледат и Твоето очи да чува гласа на техната молба. Разсели ги в делата на ръцете и цялото техното потомство да Те величават, като се покланят и славят Твоето име възвишено и да хвалят през всички дни на своя живот во веки веков. Амин. Защото Тебе успява всяка красна сила Твоя славата на Отца и Сина и Светия Дух сега, винаги безкрайни вечни векове. Амин. Господи да се молим. Господи Савот Божий Израилев, който си дава всякаква болест и всякаква немощ, милост упомени на тези Твои създания, потърси и издели и прогони от тях всички действия на дявола, запрети духовете нечисти и изгони, очисти творението на Твоите ръце, като употребиш Твоето си силно действие с мъжи, съданата по-скоро по техните нозе. И дай на тези Твои раби да пържават над Него и Него да го чисти, получават от Тебе милост, да се отзъстват през смъртни небесни страшни тайни и правят на Тебе слава, на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги безкрайни векове. Амин. Господа да се помолим. Вечни Господи Владико, който си сътрудничал по събраздови и си му дал възможност за живот вечен, а после като отпаднал при греха, не си го презрял, аз си го уродил чест външвач на Твоя Христос, на съда спасението. Сам като царство лесно грани тези Твои раби, тези Твои създания, като го избавяш от робството на врага, отвори очите на умът им, за да сява в тях на Твоето Евангелие прост пред години. Привържи към живота им на тези Твои раби, светъл ангел, който да ги избави всеки замисъл на врага от лоша среща, от пладнешки демон и от лоши приведения. Амин. Изгони от тях всеки лоши нечизо, който е скрит и се загнега в сърцата им. Амин. Изгони от тях всеки лоши нечизо, който е скрит и се загнега в сърцата им. Амин. Изгони от тях всеки лоши нечизо, който е скрит и се загнега в сърцата им. Амин. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на идолослужение и сега го разкрива дух лъжа и всяка една неща, която се върши поръчаване на дявола и направи тези раби, разумни отци на светото стадо на Твоя Христос, на Твоята църква, съответно ще бъдат осветени съсъди на Твоето съответно дъщери и синове на Твоето царство, тъй като преживеят по всички Твои заповеди, пазват печата неповреден и оварят дрехата на светлина душа божеството на Твоите светло царство небесно, по благодат и милосърдие ще обекривето на Твоят Син Ройс Господ Сен, заедно си благ и ще праш Твой Дух сега винаги и безкрайни вечни векове. Амин. Сега ти се обръщаш натам, после ти, натам назад. Казваш се, а сега ти се обръщаш назад.
Каквото ви питам, отричаш, ще отваряте всичките в отрива. Отричате ли се от сатаната, дявола, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение и всичката му горест? Където отричам се? Отричате ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му горест? Отричате ли се от сатаната, дявола, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му горест? Отрекате ли се страната, отрекате се. Отрекате ли се страната, отрекате се. Отрекате ли се страната, та се обраде напред към купел. Съчетавате ли се стак, съчетавам се. А съчетах ли, съчетах се. Съчетах ли се стак, съчетах се. Съчетах ли се стак, съчетах се. И вярвате ли в Него? Пишете, вярвам в Него като в цар и в Господ Бог. Вярваме в Него като цар и Господ. Може да прочетното изречение на Исус. Трябва да го кажа. Това трябва и всеки да го знае да го знае. Отец се държа за Творец на небето и земята, на всичко видимо и недвижимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, народен, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден несътворен, единосъщен с Отца, истинското всичко е станало, който заради нашето човечество и нашето спасение слезе от небесата, се върти Дух Святи Дева Мария стана човек и дарства за нас при Понтия, Пилата и Стара Дева погреба ги възкръсна в трети ден според писаните там и възлезе на небесата и се видял на Отца и пак ще бъде слава да съди живи и мъртви царство на шлема край и Духа става Господа животворящ, като Отца и Сложи да се покланя и го славим нарано с Отца и Сина и който говорил чрез простите в една света, Вселенска и апостолска църква изповядам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам вас кресени пред мъртвите и живот на бъдещия век. Амин. Съчетахте ли се стак? Съчетах се. Съчетахте ли се? Съчетахте ли се стак? И поклонете му се. Поклонете се на Отца. И Сина. И Светия Дух. Единосъщна и неразделна Троица. Благословен Бог, който иска да спасат всичките човеци по цялата земя и да достигнат до последното наистина сега винаги и безкрайни векове. Амин. Господа да се моли. Господи Боже наш призови. Те си говорим от този час, които се да се молят. Мари, Манелия, Мари и Мария. За свето просвещение и достойни за своето велика благодат на това свето кръщение. Сними от тея